Вики, какво правиш, майка Минче? Банички. Чакай, сега аз питам Вики, не тебе. Чакай, мама ти помага. Чакай. Нали само ти да стане, мама? Ти малко се разпова тестото, заради това така стана, Вики. Хай, това вече е готово. Мисля, че мога да позная кои си ги правила ти и кои Вики тук. Окей, заповядай, ето. Заповядай. Айде, давай. Айде, заповядай. And another one? The last one. Заповядай. Браво, майка Минче. Have to do it like that. Не, казах не. Хайде сега трябва да ги наколаме. Да. Да ги навием и да ги сложим вътре в тавата. Не, само от едната страна са залепя, нали мамо? Falling down. Айде. Браво, майка Минче. Сега, това отива на буклука. Вики, ще го хвърлиш ли това на буклука, моля те? Не. Как не? I don't want to. Окей, пазихме края на видеото. Вики, кажи чао на камерата. Ciao.